Уважаема госпожо Председател, уважаема госпожо Министър в оставка! Въпросът ми е относно работата на Съвета по българско гражданство. При решенията на Съвета по българско гражданство има ли случаи, в които се прилага двоен стандарт? При наличие на еднотипни документи от кандидати да се отказва гражданство на лица от Сърбия, Албания, Молдова и други страни, за разлика от лицата от Македония. Въпросът ми е съвсем конкретен и очаквам от Вас конкретен отговор. Благодаря Ви. Благодаря, господин Янков. Уважаеми господин Председател, уважаеми господин Янков, дами и господа народни представители! Съветът прилага разпоредбите на Закона за българското гражданство за всеки конкретен случай, без да прави разграничение с оглед предишно гражданство на кандидатите – дали са Сърбия, Македония, Украйна, Молдова и така нататък, и така нататък. Съветът заседава в кворум най-малко 1/2 от състава му и взима решение с 2/3 от присъстващите. Всъщност представител на Министерството на правосъдието в Съвета по българско гражданство е един човек. Там на това заседание присъства и представител на президента, вицепрезидента на Република България, в случая на вицепрезидента, защото президентът Плевнелиев е възложил своите правомощия по Конституция на вицепрезидента Попова. Членовете на Съвета разполагат с една седмица преди всяко заседание с проект на протокол за включване на разглеждане на преписките и достъп до всички документи по преписките, които са и документите, които са към съответните молби. При разглеждане на всяка преписка се преценява основанието за придобиване на българско гражданство и това е във връзка с предишния Ви въпрос. Например, в удостоверенията, както казах, някои от тях няма никакви мотиви, други се посочва възходящ, в който не е ясно кой е възходящ и така нататък, и така нататък. Образуваните въз основа на постъпилите молби по предложение за българско гражданство преписки задължително и без изключение се съгласуват с Министерството на вътрешните работи и Държавната агенция за национална сигурност. Мотивирани становища по молбите за придобиване на българско гражданство на основание български произход се дава и от Държавната агенция за българите в чужбина, която, както казах вече, не е на подчинение на министъра на правосъдието. Съветът следи стриктно за етническия български произход с оглед разпоредбите на Закона за българско гражданство по произход, Закон за българите, живеещи извън Република България и Закона за чужденците на Република България. Всеки член на Съвета по българско гражданство може да разгледа всяка преписка и по време на заседанието да задава въпроси на служителите от дирекция „Българско гражданство“ и служителите от Държавната агенция за българите в чужбина. Подходът по всички молби е абсолютно еднакъв, без значение на гражданин на коя държава е кандидатът. При наличие на съмнение обаче, да кажа, за автентичност на приложените към преписката документи се извършва проверка. Тоест имаме случаи, в които дирекция „Българско гражданство“ изпраща на съответните на МВР или на службите на съмнение за наличие на документи, които не са с вярно съдържание или са фалшиви и така нататък, и така нататък. Съветът, както казах вече, взема решение с 2/3 от гласовете от присъстващите. Гласуването се отразява в протокола. Същия в 7-дневен срок от заседанието се представя на министъра на правосъдието за изпращане за подписи за изпращане съответно на вицепрезидента на Република България. Тя може да потвърди заседанията на Съвета или да откаже да даде българско гражданство. Благодаря още веднъж за вниманието. Благодаря, госпожо Захариева. Господин Янков, имате думата за реплика. Уважаеми господин Председател, уважаема госпожо Министър! От получения отговор става ясно на всички ни, че Вие представяте формално написаното от експертите в Министерството и не сте компетентна и не знаете какво точно се случва в Съвета, или много добре знаете и прикривате. Защо приехте да сте министър на правосъдието? За да регулирате процесите при вземане на решение на Съвета по гражданство или да не знаете какво се случва? Използвам възможността да Ви задам уточняващи въпроси. Имат ли компетентност членовете в Съвета по българско гражданство? Направили сте промени? С какви мотиви?
Оказван ли е натиск върху членове на съвета за вземане на определени решения? Има информация, че за кандидатите клиенти се подготвят и внасят документите на заседания на съвета. И това се случва в Министерството на правосъдието, на което Вие сте ръководител. Каква е статистиката? Обърнахте ли внимание? Защото в моя въпрос има конкретика. И Ви обърнах внимание, че очаквам съвсем конкретен отговор. Сигурен съм, че на следващия министър ще му се наложи и е длъжен да ревизира Вашите решения. Компетентните органи трябва да си свършат започнатата работа по проверки и изясняване на факти и обстоятелства със съмнителен характер и предполагаеми нарушения на закона. Ако можете да отговорите на допълнителните ми въпроси, с внимание ще чуя Вашите думи. Благодаря Ви. Уважаеми господин Янков, предполагам, че имате информацията от госпожа Матева, която е отстранена като директор на дирекция „Българско гражданство“, точно заради съмнения, че в дирекция „Българско гражданство“ се извършват нередни неща. И аз като министър на правосъдието съм сезирала инспектората на Министерски съвет за проверка в дирекция „Българско гражданство“ и да, извършиха се промени в съвета, защото в съвета имаше 2 представители на дирекция „Българско гражданство“, а съветът и неговите членове трябва да бъдат различни от хората, които предлагат и разглеждат преписките. И една друга политическа партия четеше декларации срещу министъра на правосъдието, заместник министъра на правосъдието, че видите ли, едва ли не се ощетявали гражданите с български произход на Република Македония. Сега Вие казвате, че се толерират. Истината е, че от промените в Съвета за българско гражданство и внимателното разглеждане на всяка преписка не се прави никаква разлика за това от коя държава идва съответният човек. Да, аз се радвам да се извърши. Да, прави се проверка. Работят и се надявам наистина да ги изчакаме да се извършват. Аз самата съм сезирала компетентните органи да се направи проверка по отношение на дейността на цялата дирекция. Да, ние считаме, че тя не работеше достатъчно добре. Молбите се бавеха, връщаха се удостоверения без да е ясно по каква причина, не се изпълняваха съдебни решения. Нали знаете, че неизпълняване на съдебно решение е престъпление? Отказваше се да се изпълнят влязли в сила съдебни решения за прогласяване на нищожни на въпросния директор решения. Така че да, аз самата съм поискала проверка на тази дирекция и се надявам компетентните органи да излязат с обективно решение. Благодаря Ви.